Стави ми ръка. Чакай бе, няма страшно. Чакай, не ми подскача да не се удариш. Айде, готов си. Айде, дядо да те взема. Опса! Ей, Надя. Сега добре ли? Да. Сега друго, нали? Тати е бил прав, като не иска да играете повече на топка. Нали, моето момче? Хубаво ли е, Лизарче? Не. Не! Ти една нормална поза ще направиш.